Няма лъжа, няма измама, часът е 5.55. Предаването деня започва. Аз съм Христина Христова и с усмивка в деня на хумора ви събуждаме. А ето някои от нещата, за които ще говорим днес до 9. От днес, кои противоепидемични мерки отпадат и кои остават, реакцията на бизнеса? Как ще работят заведения и фитнеси? Защо няма да работят молове? И как едно училище се готви с външни класни стаи? Гледните точки събираме в минутите след 7. Обръщаме внимание и на сърцето. За сърдечно болните, техните проблеми и достъп до здравеопазване, в студиото ще бъде кардиологът доктор Сотир Марчев. Ако имате някакви въпроси към него, нашата фейсбук страница е мястото, където може да ги зададете. Броени дни преди изборите, какви са нагласите на избирателите? Първи ще ви покажем последното проучване на Alpha Research, а социолога Геновева Петрова ще очертая основните послания в кампанията. Някои от темите следим и в новините по света и у нас. С какви други новини започва денят, а и месеца, ще разберем сега от Румен Йовчев. Добро утро! Добро утро, Хриси! Малко по-малко са новозаразените днес, в сравнение с вчерашния рекорден брой, но имаме вече над 10 000 хоспитализирани. И докато при нас се разхлабват мерките, Франция точно за Великден влиза в пълен локдаун. Сериозни ограничения има и в Франция, в Австрия, в Виена и още две провинции. Соларен влак тръгва в Япония. Той трябва да ограничи вредните емисии в атмосферата. Това са само част от акцентите. Подробностите след малко. Важен мач имаха вчера националите. Подробностите за него, защото беше малко късен. Аз не го догледах. Ще разберем сега от Иво Бързаков. Здравей! Ами една новина от последните минути дойде от Белфаст, че България може да получи трите точки в този мач, след като двама футболисти на Северна Ирландия са били нередовни. Всички ме гледате доста странно, спокойно, 1 април е шега. Почти повярвахме. Така, деня на шегата е, нормално да започнем с шега. Все пак и един от най-големите ни актьори, Георги Калянчев, Бог да го прости, е казал, че така трябва да казваш нещата и ти да си вярваш, когато лъжеш, така че опитах се да ви убеда. България все пак направи равенство с Северна Ирландия. 0-0, имаше позитивни моменти в този матч. Първата ни точка вече е факт в тези световни квалификации, но пък са факт и някои много интересни детайли от този матч. Например, 4 дебютанти в този сблъсък, 4 футболисти, които и дойдоха от младежите, дебютираха в този матч и се представиха на едно добро ниво. Добре, Иво, в минутите след 6.30 подробностите и за това и другите спортни новини. А с какви температури започва април? Това най-добре знае Павлета Терзийска, кажи честно, моля те. Добро утро. Максималните температури днес в страната ще бъдат между 12 и 17 градуса. Освен това, месец април започва и със слънчево време, но съвсем скоро ще имаме вече и дъжд. Подробностите веднага след новините. Така започва деня днес. Отворете нашата фейсбук страница. Мненията ви днес събира редактора на предаването Надя Томова. Питаме ви мнението ви за мерките от днес. Дали ще отидете на фитнес или ресторанти, след като това вече ще бъде възможно по някакъв график. Отговорете, очакваме и вашите коментари. Бъдете с нас до 9. Сега новините. Денят започва в четвъртък. На 1 април отварят заведенията и фитнесите с условия. Как ще се гарантира спазването на мерките? И още, кой е недоволен от новата ситуация? Как COVID засяга сърцето? Съветите на доцент Сотир Марчев. Туризъм в пандемията. Колко ще струва шезлонга и чадъра на плажа тази година? На прага на изборите. Кой ще влезе в следващия парламент? Alpha Research с последни данни преди вота. Да, тя е доста свързана и с прогнозата за времето, защото се очаква с нетърпение все пак да се стопли времето. Имайки предвид и вече новите противоепидемични мерки, които ще действат от днес, но за това след малко. Сега нека да обърнем внимание и на анкетата. Днес на нашата фейсбук страница ви питаме. Отпадат някои противоепидемични мерки. Подходящ ли е моментът за глътка въздух? Ще отидете ли на фитнес или ресторант? Знаете как да отговаряте с да и не? Вече имаме и първите коментари.
коментари, към които ще погледнем след малко, и първите гласували. Очевидно, повечето от смятат от вас, че не е време за такова разхлабване. Ивайло Боянов, нека бизнес работи, това е правилно, по-добре с ограничение до 30%, но да работи. Нелепо е да се затварят фитнесите, там никой не се бута в другия и риска от зараза е наистина никакъв. Борислав Бинев, да, смятам да отида на фитнес. Милен Милчев, отпускат се мерките по време на пик на заразата, когато има над 10 000 в болница. Когато на ден умират над 100 човека, ние ще можем да ходим на цирк, театър и ресторант. Няма никаква логика. Продължавайте да пишете своите коментари, да задавате вашите въпроси. Ще ги коментираме в предаването от днес. И се възползвам и от коментарите, които до момента прочетохме, за да погледнем и към обобщението до вчерашния ден, защото наистина статистиката продължава да бъде доста тревожна. Именно ден преди да се обличат мерките, за първи път от началото на пандемията у нас броя на заразените за денонощи надхвърли 5000 души. Натискът над болниците остана сериозен, в някои от тях вече няма места. Лекарите са на предела на силите си. Въпреки ръста на заболелите, в настоящата трета вълна болниците са много по-подготвени в сравнение с миналите две. И като брой легла, и като персонал. Такава е констатацията на главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев. Надяваме се това да е най-високата точка от третата вълна. Дали ще е така, ще покажа следващия на две седмици. Но задържането на растежа вече е на лице, включително и задържането на цифрите на хоспитализираните, което се надяваме да е най-високата точка. Пазарджишка област свободни интензивни легла няма. Налични са около 30% от местата за пациенти в неосложнено състояние. Към настоящия момент няма свободни легла за COVID пациенти. От 10 дни сме дигнали процента на 30% от общия брой на леглата. От болницата казаха, че болните се насочват към други лечебни заведения в областта. Повечето пациенти даже не подозират, че са с COVID. 80% от тези, които преминават през спешния център, са с положителни тестове, които се установяват на място. Този месец повечето пациенти, които идват, са в тежко състояние, с дихателна недостатъчност, нуждаят се от кислородолечение. Затова имаме допълнителни 4 кондензатора, нали, осигурени, и постъпват директно в COVID реанимация. Критично малко са и медицинските сестри в Пазарджишката болница. 50 сестри минус сме. Това е страшно. В Александровска болница към обяд свободните легла за среднотежки случаи бяха около 120. Интензивните свободни легла само 3. Тежки случаи не липсват. Натиска върху болницата, специално за Александровска, мисля, че е подобен. Не бих казал, че е по-тежък от ноември месец, но не мисля, че стихне в близките няколко дни. За сега в болницата няма недостиг на кадри, може обаче да има нужда от доброволци. От утре имаме нови екипи, които ще заменят старите екипи, колегите, които са вътре. Вече горе-долу един месец има хора, които не са излизали оттам. Болниците във Варна трябва да увеличат леглата за COVID пациенти от 30 на 35% до събота по разпореждане на областния щаб. Днес във варненските болници свободните COVID легла са 64. 8 от тях са интензивни, а други 9 за деца. А много бързо се изчерпва броят на леглата, като само за изтеклото денонощие броят на леглата е с 30 бройки по-малък. В лечебните заведения за болнична помощ на територията на Варна, на област Варна, има 86 лица, които са от други региони. Най-много това са от област Добрич, Силистра и Шумен. Здравните власти уверяват, че където се наложи, броят на COVID леглата ще бъде увеличен. От днес някои от антиковид мерките ще бъдат облекчени при определени условия, както вече ви казах, и за определени бизнеси и обекти. От нехранителните вериги поискаха повече помощ от държавата, предупреждават за тежки икономически последствия. От утре ресторантите ще посрещат клиенти само на открити площи, като тераси, градини и други, с ограничено работно време от 6 до 23 часа. Днес навсякъде кипеше пролетно почистване, озеленяване и обновяване. Не очакваме наплив от клиенти, защото все още времето е студено, а те трябва да са навън. Освен това, хората се страхуват заради пандемията, но отварям с надеждата времето да се затопли и да започне истинския сезон. До началото на март получавахме помощ по програмата Запази ме. Добре би било и в бъдеще да имаме такава помощ от държавата.
Днес министърът на икономиката Лъчезар Борисов заяви, че такива мерки вече са набелязани и се очаква одобрението им от Европейската комисия. В момента се разработва заедно с колегите от НАПИ оперативна програма иновации и конкурентоспособност модула за кандидатстване. Чакаме нотификацията от Еврокомисията. Разбира се, би трябвало да бъдат подкрепени. Според последната заповед на здравния министър, големите нехранителни вериги с площ над 300 квадратни метра могат да продават от утре само на открити площи към търговския обект. На практика обаче те вече го правят от близо 10 дни, откакто бяха въведени ограниченията, като продават най-търсените стоки на открито. По този начин се опитваме максимално да запазим служителите си, за да не увеличаваме безработицата в страната. Стараем се. Трудно е. Трудно е. Несигурността и незнанието кога ще отвориме ни затруднява изключително много. От утре отварят врати и театри, зали за танцово и музикално изкуство, където днес кипеше усилена подготовка. Разработихме специална програма за онлайн обучение, което позволява да се обучава дори с балета, с танца през онлайн. Обаче, нали, най-вече за децата е много трудно. От Здравното министерство уточниха, че от утре и деца могат да посещават музикалните и танцови школи. Мерките в подкрепа на засегнатите от пандемията бизнеси ще продължат, както са действали до сега. Това заяви в Пловдив министъра на икономиката. Над 1 милиард лева вече са изплатени по мерките за запазване на заетостта, отчете правителството. 300 хиляди работни места са запазени по мярката 60 на 40, заяви социалния министър. Продължаваме също и с мярката за отпускане на средства за детегледачки, като към момента 6592 семейства ползват детегледачка с средства от Министерство на труда и социалната политика. Знаете, че също така хората с увреждания, които са с 50 и над 50 на 100 намалена работоспособност и вид и степен на увреждане, съответно имат, са освободени от такси за винетки. От 92 милиона за миналата година, тази година са 214 милиона за личен асистент. 36 181 човека се ползват от тези 214 милиона, които сме отпуснали, а 161 213 са безплатните винетки, които даваме на тези хора. И още един сюжет, който следим и в новините по света и у нас. Катастрофа с материални щети в центъра на Панагюрище. Разследват полицията и прокуратурата. Пътното происшествие е предизвикало сина на кмета на града. Инцидентът е станал през нощта във вторник. Едва вчера сутринта обаче 21-годишният Иван Белишки е отишъл в полицейското управление, за да даде показания за инцидента, в който са нанесени щети на 3 автомобила и витрина на магазин. Случай се разследва, а по разпореждане на районната прокуратура в Пазарджик се извършва проверка и на действията на дежурните полицейски служители. Два часа след полунощ във вторник, на улица край реката в Панагюрище се чува оглушителен звук от сблъсък на коли. Тътя на събужда и Красимира Ганчева. Чук се едно грамотевица. Дойдоха после полицай и нищо повече не съм видял. Той явно е избягал. Шофьорът, напуснал мястото на катастрофата, е Иван Белишки. Заедно с него в колата имало още 4 спътници. След като влиза в еднопосочната улица, автомобила изминава не повече от 30 метра, блъска последователно 3 автомобила и се забива в витрината на магазина. След инцидента колата е изоставена извън града, а през нощта Иван Белишки се укрива. На сутринта, придружен от баща си, Никола Белишки отива в полицейското управление, за да даде показания. Синът ми е пълнолетен и сам носи отговорност за действията си, коментира кмета на Панагюрище. Най-важното е, че има само материални щети. И тази случка, ако не беше сина на кмета, може би нямаше и да я обърнете внимание. За мен най-важното в тази ситуация, че нито един от петимата, които са били в колата, не са пострадали, нямат и дръскотин. От прокуратурата съобщиха, че на Иван Белишки е определена мярка за неотклонение гаранция в размер на 10 000 лева, а разследването продължава с изготвяне на експертизи и разпити на свидетели. Ще бъде извършена проверка и на действията на полицаите, участвали в издирването. При всички положения напускането на происшествието е едно утежняващо обстоятелство. В тази връзка ще се проверява и ще се извърши проверка в полицията в Панагюрище. Какви са били причините да бъде установен толкова късно, защо е уведомена по-късно прокуратурата. Проверката на полицейските служители ще бъде извършена от отдел вътрешна сигурност на МВР, а досъдебното производство за инцидента ще бъде взето по специален надзор от апелативната прокуратура в Пловдив.
проблеми с независимостта на съдебната система, полицейско насилие, корупция, натиск върху журналисти и дискриминация на малцинствени групи са сред критиките, които България получи в годишния доклад на Държавния департамент на Съединените американски щати за правата на човека. Според доклада, правителството като цяло спазва свободата на словото и на печата. Отчита се обаче, че има заплахи срещу журналисти и упражняване на корпоративен и политически натиск върху медиите. Посочва се също, че все още няма осъдени за побоя на журналистите Димитър Кинаров и Слави Ангелов. Казва се, че има съществени проблеми, свързани с насилствено отношение от страна на полицията и произволни арести. Говори се за безнаказано участие на длъжностни лица в корупционни практики, в това число подкупи, конфликт на интереси, присвояване и нарушение на правилата за обществените поръчки. Правата за мирно събиране и сдружение в повечето случаи се спазват, се отбелязва още в документа. Годишният доклад се издава в края на март и обобщава данните за спазване на правата на човека във всички държави по света. Руската ваксина Спутник V беше една от темите на видеоконферентния разговор между Владимир Путин, Ангела Меркел и Емануел Макрон. Обсъдени са евентуални доставки, както и регистрация на продукта. На този фон Москва съобщи за регистрацията в Русия на първата в света ваксина против COVID за животни. Тримата лидери обсъдиха възможни доставки на препарата Спутник в Евросъюза. Обсъдена и възможността за регистрация на ваксината в Съюза и неговото съвместно производство в страни от Европейския съюз. Преди дни френският президент Макрон заяви, че Русия и Китай водят битка за влияние чрез ваксините си. Кремъл изрази несъгласие с тази позиция. По време на видеоразговора Путин е подчертал, че в борбата с коронавируса може да се постигне необходимия резултат само чрез обединени усилия. Тази вечер се очаква изявление на Макрон. Епидемичната ситуация в страната ни е тревожна. Имаме голям прогрес в ускоряването на вакцинационната кампания, но както казахме преди време, предстоят ни трудни седмици. Русия регистрира първата си ваксина през август миналата година. На 4 март тази година Европейската агенция по лекарствата съобщи, че е започнала процедура по оценка на препарата. Според прогнозите, регистрацията може да приключи до края на май. Междувременно Русия регистрира и първата в света ваксина против COVID за животни. Масово производство може да започне през април. Клиничните изпитания на ваксината са започнали през минали октомври. В тях са участвали кучета, котки, лисици, норки и други животни. Резултатите сочат, че ваксината е безвредна и че в 100% от случаите на ваксинирани животни са развити антитела. В момента продължава да се проучва в какъв срок се образува имунитет след прилагане на препарата. Както знаете, от днес вече действат други правила за противоепидемични мерки в доста от секторите. Темата вчера коментирахме в нашето предаване с държавния главен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев, който каза, че това решение е взето на базата да се даде глътка въздух на хората в тази тежка ситуация, въпреки продължаващите негативни тенденции за увеличаване броя на заразените. Та, ето за това и днес на нашата фейсбук страница ви питаме. При отпадането на някои противоепидемични мерки, подходящ ли е моментът за глътка въздух? Ще отидете ли на фитнес или ресторант? Знаете как да отговорите с да и не. Нека да погледнем 17 минути след като сме публикували тази анкета, как върви и гласуването. Доста равнопоставени са до момента мненията. 13 на 12 гласа. Някои подкрепят, други не. 50 на 50. Да видим и мненията до момента. Боби Николукин твърдо не е фитнеса. Къде отиде? Да, фитнесът ми е природата. Ресторантът е вкъщи, минимум контакти е най-доброто решение за сега. Георги Георгиев. Времето винаги е подходящо да ида на поход в планина, действа и като фитнес, а храненето на чист въздух е най-вкусно. Пламен Христов, нека работи бизнеса, хората да си преценят дали да ходят. Гергана Цалова пише, че още до вечера ще бъде на тренировка. Същото смята и Борислав Бинев, който ще отиде на фитнес. Лазар Лозев, кани ви, елате с мен, меди и щаб, премьер, елате в моргата. Ще направим аутопсия. Между другото, господин Лозев за пореден път ни предлага именно това. Очевидно скептичен, че починалите, тези, които се съобщават, че са починали от COVID, са именно починали от COVID. Знаете, това коментирахме миналата седмица с доцент Ангел Кунчев, който каза, че основната причина
е COVID, може да има и придружаващи заболявания. Да, хора умират от инфаркт, инсулт и прочее, но се предполага, че такива състояния могат да бъдат утежнени именно от COVID-19. Вчера пък тук говорихме за това как COVID-19 отразява на хората с диабет. Така че не винаги и подобен експеримент може да даде категоричен отговор какво може да е починал един човек и какво, от какво не. Добре, а продължавайте да коментирате, да задавате вашите въпроси. Малко по-късно ще погледнем отново към анкетата ни и ще обобщим вашите отговори. Ще ги следим през цялото време на предаването, разбира се. Вижте какво друго сме ви приготвили днес. Денят започва в четвъртък. На 1 април отварят заведенията и фитнесите с условия. Как ще се гарантира спазването на мерките? И още, кой е недоволен от новата ситуация? Как COVID засяга сърцето? Съветите на доцент Сотир Марчев. Туризъм в пандемията. Колко ще струва шезлонга и чадъра на плажа тази година? На прага на изборите. Кой ще влезе в следващия парламент? Алфа Ресърч с последни данни преди вота. Първият април е. Надяваме се, че не на шега и от днес започва истинското затопляне. Така ли е? Ще ни каже сега Павлета Терзийска. Добро утро. Да, ще има затопляне днес. По-чувствително ще бъде утре, когато температурите на места ще достигнат дори и надхвърля 20 градуса. Но като типично пролетен месец, април няма как да мине и без дъжд и съответно без някакви промени в температурите. Така че ще имаме и захлаждане в близките дни, но за това след малко. Днес месец април започва с слънчево време. През изминалата нощ облачността над страната се увеличи дори и към момента, ако погледнем картата. Да, в западната част на страната има по-плътна облачност и съответно температурите там към момента са по-високи, като в момента към 6 часа най-висока е температурата в Сандански 9 градуса, 9 във Враца и в Плевен. И в Добрич към 6 сутринта температурата е 0 градуса, т.е. тя се понижи, тъй като там облачността вече от северо-исток започна да се разкъсва и да намалява. И именно това доведе до това, че температурите вече в северо-источната част от страната са малко по-ниски. Но все пак нямаме отрицателни стойности за разлика от изминалите дни. По отношение на максималните температури днес, между 12 и 17 градуса, а както вече споменах, утре ще се затопли още и ще има места с температури над 20 градуса. А дали ще вали? Основният въпрос. Да, като типично пролетен месец, още утре април ще донесе и дъжд в Западна и Северна България. А ако погледнем и към ето тази графика с по-дългосрочната прогноза, виждаме, че и около средата на следващата седмица, ето тук, отново ще превали и прегърми, а от северозапад ще нахлува и нова порция студен въздух. Края на първото и през първите дни от второто десетдневие температурите значително ще се понижат и до средата на месеца ще бъдат по-ниски от обичайните. Ще има и така сериозна валежна обстановка, дори е възможно да има и райони с сняг, което обаче не е необичайно за месец април. И други години. Самата ти мисля, че спомена точно тези дни, така. Да, че си спомняш и сняг априлски е било. Сняг. Априлски сняг си спомням, а пък народа казва, що ми мъра в месеца, не трябва да си мислим, че зимата се отшва все още. Да. Има но време. Април си е първия пролетен месец. Надявам се да ни изненада, т.е. не да ни изненада, ми така едно приятно време и този април да имаме. И да погледнем сега към социалните мрежи. Започваме отново с Фейсбук страницата на Денят започва, където Ванка Донев вчера ни изпрати и какво беше времето във Варна, по Северното Черноморие. Прекрасно време във Варна, само за разходка е написал той. Благодарим на господин Донев, изключително активен наш зрител. Вчера също показахме негови снимки и много ни вдъхновява с Черноморието и с тези красиви кадри. Благодаря ви, продължавайте да ни изпращате подобни сюжети. И ще използваме неговите красиви снимки, за да кажем и какво ще бъде времето днес по морския бряг. Тази сутрин повече облаци има по южното крайбрежие, където и на места все още е възможно да превали в сутрешните часове. През деня ще бъде и малко по-хладно в сравнение с останалата част от страната. Максималните температури ще са между 9 и 12 градуса. Добре!
Като за начало на месец. Като за начало на месец, да. Начало на така пролетта, поне метеорологичната такава. Даже видяхме сега и на снимките, вече цъфнали дръвчета, така че наистина там нещата стоят малко по-добре във Варна, очевидно. Ето ги там, хубавите дръвчета. Хубавите дръвчета, да, ги видяхме. Сега и нещо любопитно, две неща съм ви подготвила, които са свързани с вулканите. Един от най-необичайните вулкани в света, Инджен, който се намира на индонезийският остров Ява, ще ви покажа сега. Известен е с това, че вместо да бълва обичайната червена лава и черен дим, при него има издигане, както виждате, на ярко сини пламъци във въздуха. Необичайният цвят се дължи на високото съдържание на сяра. Това необичайно за вулкан синьо сияние обаче не е самата лава и при него лавата, т.е. разтопената скала, която излиза от земята при много високи температури, не е оцветена много по-различно от лавата, която сме свикнали да виждаме при другите вулкани, а именно в ярко червен и оранжев цвят. Но е много любопитен именно с ето този така синкав оттенък на пушека, който се издига дима от вулкана. Много интересно. Наистина не бях чувала за подобно нещо. Свикнали сме по съвсем различен начин. Да, едни цветни. Напоследък показвахме и доста кадри от Исландия. Ти обичаш тази линия. Обичам, на вулканите да показваш. Вулкана Етна също така следим, когато има изригвания също ги показваме. И подъжди си говорим за вулкани. Сега пък още съвсем нещо по-любопитно. Това, че къде се намира най-високият вулкан, познат в Слънчевата система. Това е вулканът Олимп Монс, който се намира не на Земята, а на Марс. Върхът му се извисява на 27 км над повърхността на планетата, което го прави три пъти по-висок от Еверест, знаем най-високият връх на Земята. Ами, много внушително се изглежда и от тези снимки, които виждаме. Можем да си представим. Да, вулканичната дейност оказва влияние и върху земната атмосфера, ниските слоеве на земната атмосфера, защото при по-мощните изригвания, съответно в атмосферата се изхвърлят така голямо количество аерозоли и парникови газове. Вулканичната пепел може да причини и промени в метеорологичните условия. Както казахме и вчера, Марс е една загадка, която малко по малко ние започваме да разгадаваме и това е част от нещата, които тепърва също очевидно научените ще стават и по-ясни. Благодаря ти, Павлета, и за обзора, и за важното, което разбрахме, температурите навън в момента са все още ниски, но пък очакваме да се затопли до края на деня, типично за 1 април. Сега кратко прекъсване, след това са и спортните новини с Иво Бързаков. Денят започва в четвъртък. На 1 април отварят заведенията и фитнесите с условия. Как ще се гарантира спазването на мерките? И още, кой е недоволен от новата ситуация? Как COVID засяга сърцето? Съветите на доцент Сотир Марчев. Туризъм в пандемията. Колко ще струва шезлонга и чадъра на плажа тази година? На прага на изборите. Кой ще влезе в следващия парламент? Алфа Ресърч с последни данни преди вота. Здравейте, уважаеми зрители! Започнахме тук вече да си коментираме и следващите неща, които ще ви покажем в социалните мрежи. Така че продължавайте и вие да ни пращате вашите сигнали. Репортерите ни проверяват всичко, което считате за важно. А другото, тук с Румен ще обобщим като сюжети, които пък коментирате именно в Фейсбук. Първо обаче нещо от нашата страница. Точно така, една находка на колегата Иво Никодимов. Задържани са над 70 души за лихварство и изнудване, работили и по купуване на гласове. За съжаление, ако може само колегата да така да дигне, да скролне, както се казва, така, за над 70 души, повечето се разпитват като свидетели от разследващи на ГДБОП. Групата е наблюдавана от дълго време със специални разузнавателни средства. През последните две седмици са работили по купуването на над 7000 гласа за предстоящите в неделя избори. Темата в развитие ще продължи да следи Иво Никодимов, така че очакваме развитие и днес в информационните ни емисии.
За съжаление, нищо учудващо. Покупко-продажбата и тази година на тези избори вече се активизирала. И това ми дава повод да кажа, че Иво Никодимов и останалите репортери, които ще се занимават с избори в изборния ден, ще следят и тези теми. А пък ние в изборния ден, в неделя, ще започнем в 6.55, деня започва с стартирането и на изборния ден. Така че бъдете от сутринта с нас. И отново към нашия сайт. Билборд за малко не обидете в благоевградския квартал Струмско. Тук вече... Да кажем слава Богу, нали? Да. Но Бог да пази и децата и така нататък, само че това вече е абсолютно нехайство страна и на местна администрация. На оси, който оставил билбордовете, нека да кажем, че те са нечия собственост. Въпреки, че имат позволение за поставяне. Да. В близост до детска градина, само държа да уточня. Така че... Хубавото наистина, че сме се разминали от поредната трагедия. Но от коментарите в това видео, което е било публикувано, става ясно, че не за първи път се случва подобен инцидент, което е още по-фрапантното. Не са се взели навременни мерки. Надяваме се, че поне сега вече такива ще се случат и няма да ставаме свидетели на нещо доста по-сериозно. И отново към надава към нашия сайт. Стрелба по частен дом в Димитровградското село Брод. Също доста така шокиращо. Изведнъж да вземе да се стреля по дома ти. Да. 8 куршума. Или 5 ли аз фактически от тук? 5 куршума били изстреляни. Където 5, там и 8. Но... Семейството е било в дома шок. Си и са в шок абсолютно. Да, и както може да прочетете и в публикацията, малко по-късно ще бъдем на място с още информация. Цанка Семерджийска ще ни каже и повече за този, да го наречем, инцидент. Това се направи криминален случай. Защо и как се е случило и дали вече има и подозрения, кой го е направил, защо го е направил. Ето това са и снимки от мястото, които тя ни изпрати вчера. Ето и куршума. Та, така. Гилза, да. Да, Гилза, правилно. След около час и малко повече по този случай ще разберем. Сериозна стрелба. Слава Богу, се е разминало наистина без сам жертви. С оплаха. Очевидно е въпрос на някакво сплашване, си мисля аз. Групата забелязана в Пловдив. Да, и веднага поглеждаш към мене. Това е в жилищен район Тракия, парка на репресираните. Това е срещу училище Черноризеца Храбър или Чехато, както го знаете повечето пловдивчани. На няколко метра от детската площадка до алеята, откъдето постоянно минават малки деца, са счупени шахти. Фактически, ето ги и тях. Да, ето ги, така, картините са... Лечи се, че освен, че са счупени, тук се опитано по някакъв начин и да бъде замазано положението с тези плочки, които виждаме. Едва ли ще спасят положението? Паркът е доста оживен. Да. Доста оживен. Тук аз лично също така години наред съм го посещавал с децата. Играят много деца и наистина е много опасно. Карат се колелета, тичат деца. Така че призоваваме... Имаше тук, между другото, доста интересни коментари. Ако не се лъжа, ако може да върнем, колеги. Да, Славка Топлева казва. Стоян, разбира се, човека, който е публикувал. Един съвет, пиши и прати снимки за точното място в районното кметство. Веднага ще се отстрани. Тя самата казва, че неколкократно е подавала така сигнали и от кметството взимат мерки. Да, както сме казвали, е хубаво не само в социалните мрежи, а наистина и към администрацията да бъдат подавани тези сигнали. Друг е въпросът, пък защо самите служители не знаят за това. Едва ли не правят проверки, не ходят, така си мисля. И поне по начин, по който изглежда чахтите си, речи, че не се не от вчера това нещо. Да. Сега, забелязано в Троян, малко да разнообразим географската карта на България. Вчера ми попадна тази публикация, макар и малко с 2-3 дни задна дата. До кога? Ами тези, които не могат да плуват, да се давят ли? Публикацията на Антония Гановска, да направо да произнасям фамилията й. Така от коментарите става ясно, че тази улица е някъде в покрайните на град Троян. Съответно има коментария, да, щом не е в центъра, нали? Може да изглежда така. Улица, която много други населени места, квартали могат да припознаят. За съжаление, показваме подобни много често, особено сега след зимния период се още повече. В коментара, който първо също прочетохме, че вече, доколкото разбрах се, действа по
Да, включена е за преасфалтиране тази улица за 2021 година. Улицата е голяма Това е Донка Рибна. Михайлова, кмета на Троян, е написала този коментар. Така че... Да, между другото, доста от коментарите бяха точно обърнати към нея. Радваме се, че тя е забелязала тези публикации. Очевидно следи групата. Да. Така трябва. Всеки кмет трябва да си следи такива групи и да... своевременно да се взимат мерки. Ние сме го казвали това като предложение, че във всяка една общинска администрация вече трябва да създаден отдел в Фейсбук. Да. Там има отдел толкова социални мрежи. Социални мрежи, да. Има толкова много сигнали и някои кметове наистина са активни, имат време и да отговарят, за което също им прави чест, разбира се. Добре, нека да продължим и нататък с Стефан Тоталов. Тоталов, да, отново групата забелязано в Пловдив. Сега господина е публикувал снимки. И клипче, виждаме. Да, клипче. Това е южната индустриална зона на Пловдив. Нарязал си гумите, влезнал е в тази дупка, яма. Съответно има коментари. Ти не знаеш, че не трябва да влизаш в такива... ями. Да, ти не знаеш, че не трябва. Човека си знае, че не трябва. Но ако не го е видял, как тя 20 см, доколкото спях да видя. Толкова, 20 см, разбира се. Измерени са сантиметър. Точно е. Не е на око. Не е на око. Алеот Ева Кикерезова, която тук на места един път ни продемонстрира. Ева, поздрави, ако ни гледаш. Обичаме те. Така. 20 см дупка не е никак малко. Наистина може да причини. Виждаме всъщност какво може да причини. Нарязани са му гумите. Това си е сериозна щета по автомобила. Аварирало е. Добре. Много неприятно. На всеки един от нас като шофьор му се е случвало. Тук сме вече в групата забелязано във Варна. Валя Нинова, внимание, четвърта буна, много опасно. Поредно свлачище. В тази част на Варна, вижте, там по принцип, доколкото ние сме разговаряли тук и с специалисти, за съжаление свлачищните процеси в региона не са никак редки, не са никак малко и трябва да се взимат и на време мерки. Тук става дума и за обезопасяване на брега, доколкото успяваме да виждаме, да видим. Така че съвсем скоро, при началото на сезона особено, това наистина ще трябва да бъде поправено. Виждате, че вече част от пътя и алеята... Да, пътя е тръгнал вече, да. Вече е тръгнал, да. Свлачищните процеси са се активизирали след зимния период, така че... Варненски регион е сериозно засечен от такива свлачищни проблеми. Да. Наистина с едно такова предупреждение да се вземат и на време мерки. За да не се стигнат там, изобщо морето скоро да погълне и цялата тази суша, която е останала. Отново в Пловдив. Доста са активни пловдивчани. Нека така да бъде. От 26 марта. Те са няколко марта, групи, между другото, така се дублират забелязано в Пловдив. Всичките съответно ги следим и проверяваме. Поставена е темата за карантината. Карантинирани ли? Сега, тук, ако може още не само публикацията на кой колеги, само да върнем. Автора Николай Атанасов. Да. Минава с колата. Това е един от големите квартали на Пловдив. Една така махала. Съответно коментара му е карантина никаква. Виждаме детска площадка, която буквално гъмжи от деца, дечурлиги, които се люлеят. Защо трябва да са под карантина, също не знаем. Тоест, той е дали убеден, че тези хора трябва да са... Има предвид, че не се спазват, аз поне така го разтълкувах, че не се спазват никакви... Противоепидемичните мерки. Да, това да, е друго. Но ако си под карантина, трябва да си вкъщи и изобщо такъв контакт с останалите да нямаш. Така че, какъв е точно казуса, не знаем. Но така или иначе, поставяме отново тази тема и двете теми всъщност. За спазването на мерките и за карантината. Това са едни емблематични блокове в квартал Столипиново. Соколите се наричат, така че доста пловдичани ги знаят. Добре. За съжаление, значи... не с много добра слава. Да, това ще кажа, че пловдичани знаете защо са публикували този клип, очевидно. Да. Нещо, което сега искаме да ви покажем, това е да кажем, един перформанс, така популярната вече изрази надвис. Да. Студентите на надвис обаче доказаха, че няма времена, в които да могат да спрат порива им, да споделят и вдъхновяват човешкия дух с изкуството си, въпреки тези тежки времена, в които живеем. Та историята е започнала с желанието им да окружат медиците и болните в борбата с COVID. И на 1 март, увличайки преподавателите си и част от администрацията, младите момичета и момчета хвърлят ръкавицата към пандемията с ето това, което и виждате.
автомобили, минувачи спират забързания си данъчен ритъм и въобще всички са много доволни от това, което правят и показват тези млади хора. Всеки може да ги последва и да сподели хаштага, който е към това предизвикателство. Вече чуваме и виждаме и на тази терен как се случват песен, нещата. Да. В видеото участие, в това видео са взели участие студенти от първи курс, театър на движението. Пантомима, така че може да видите целият клип на сайта на Надвис, доколкото разбираме там е качен, така че ако ви е любопитно, вижте го. А пък ако ги видите следващия път, може да се включите в това предизвикателство. Добре, имаме ли време за още сюжети или трябва да тръгнем? Така или иначе нещото, което сега коментирахме и с Румен, ще продължим. Става дума за противоепидемичните мерки и за карантинираните. Благодаря ти, Румене, за този обзор на социалните мрежи. Ето и за какво става дума. По принцип, голям проблем и вчера казаха в нашото студио ЦИК, има и ще има с гласуването на всички, които са под карантина. Вече изтече срока за това. Политиците все още не успяват да припознаят и хората с увреждания като електорална сила. В това пък са убедени от Центъра за независим живот след организираната от тях дискусия с кандидат-депутати. Целта им е да ориентират в това положение какви са намеренията им и какви са всъщност и предложенията им за промяна в социалния сектор, за да може да гласуват за политики, а не за политически партии. Хората с увреждания никога не са били особено активни по време на избори. И не само защото стълбите пред училищата и пътието там трудно се преодоляват, а и вероятно защото не виждат повод да подкрепят политики, а не политици. Затова от Център независим живот решили да са активната страна и поканили политици на дискусия, кръстили я над превара за доверие. Целта е да разберем те първо колко знаят и какво имат за уврежданията и политиките по уврежданията и какви са им намеренията. Имат ли намерение да направят нещо различно или ще ни почерпят с повече от същото? Да. И май се оказва, че ще ни почерпят с повече от същото. Според мене проблема е в политиците, че не привиждат хората с увреждания като електорат. Това се потвърди в това, което ни организирахме, защото от 7 партии, които поканихме, 4 се явиха, другите, да не кажа, ни отсвириха. Малкото отзвали се и споделили своите намерения за социални политики, не успели до край да убедят хората с увреждания, че са наясно със съдържанието на иначе добре оформените платформи. Като, например, какво е независим живот за хората с увреждания и защо настоящите програми не могат да го постигнат. Искаше ни се да чуем малко по-съвременно мислене за уврежданията от онова от 20 век. Защото сме 21 век. Затова минали към план Б. Ще изпратят на кандидат-депутатите своите виждания и искания, за да ги ориентират във верните политики, които да следват в новия парламент. Като вече ви казах, изтече крайният срок за подаване на заявления за гласуване на хора под карантина. В Русенска област обаче много малка част от тях са пожелали да гласуват на 4 април. Едва 4% от карантинираните. Как точно ще упражнят правото си на вот хората в домашна изолация? Вижте. Здравейте, ние сме от избирателната комисия. Тук сме, за да упражните правото си на вот. 26-годишната русенка Кристиана Пантева се прибира преди дни от Япония, където от 3 години специализира науки за околната среда в университета в Кагушима. Поставена е под задължителна 10-дневна карантина. Това обаче няма да й попречи да гласува. Защото, както имам правото да гласувам, не съм пропускала избори и защото това е отговорност на всеки един българин. Освен Кристиана, под карантина в момента са още над 1900 души в Русенска област. Само 80 от тях обаче са подали заявление за подвижна урна, за да гласуват. От районната избирателна комисия уточниха, че всичките подлежат на допълнителна проверка от регионалната здравна инспекция, след което ще бъдат формирани и подвижните секции. Ние сме взели решение членовете да бъдат 5 на тези секции. Осигурено им защитно облекло, съответно смяна на защитното облекло, достатъчно дезинфекционни средства, маски и костюми. Има списък с часове, в които ще отидат по адресите. При посещение при лицата, които са карантинирани, те ще ги извикват до вратата, до входа на жилището, където по обичайния начин, както в останалите
останалите подвижни секции подават бюлетината, отбелязва се избирателя неговото желание, съответно ако желае предпочитание за преференция, сгъва се бюлетината, пуска се. А със своята бюлетина Кристиана се надява, че ще помогне. За едно по-качествено образование и здравеопазване, както и за по-строг контрол при опазването на околната среда. В изборния ден всяка една от трите сформирани комисии ще трябва да посети 20 адреса на хора под карантина, желаящи да гласуват. Денят започва в четвъртък. На 1 април отварят заведенията и фитнесите с условия. Как ще се гарантира спазването на мерките? И още, кой е недоволен от новата ситуация? Как COVID засяга сърцето? Съветите на доцент Сотир Марчев. Туризъм в пандемията. Колко ще струва шезлонга и чадъра на плажа тази година? На прага на изборите. Кой ще влезе в следващия парламент? Алфа Ресърч с последни данни преди вота. Здравейте отново, уважаеми зрители! Добро утро на вас, които сега се събуждате и се присъединявате към нашата компания. Разбира се, ще се радваме и ако, освен в ефира, сте с нас и в онлайн пространството. Надя Томова днес очаква вашите коментари и гласуването ви по анкетата, която сме публикували на нашата Facebook страница. Питаме ви, след като днес отпадат някои от противоепидемичните мерки, подходящ ли моментът за глътка въздух, израз който вчера употребяваха масово властите, ще отидете ли на фитнес или ресторант? Да видим и гласуването час след като публикувахме и анкетата. В общи линии доста равнопоставени са за и против. По този начин, между другото, вървят и коментарите ви на тази наша анкета, на този наш въпрос. Повечето смятат да отидат първо на фитнес. Ресторантите за сега малко се оставят на заден план. Да видим и по-новите коментари, колеги, защото тези вече, мисля, че повечето от тях ги поканихме. Милен Милчев, отпускат се мерките по време на пик заразата. Да, вчера видяхме и това в репортаж от По света и у нас. Нещо, което направи впечатление, че въпреки продължаващата тенденция за увеличаване на броя на заразените, се разхлабват и мерките. Ивайло Боянов, нека работи и бизнеса. Вили Ин, глътка въздух. Ако попаднем на вируса, може да ни остави реално без въздух. Всеки сам да си решава. Избор нямат само хората, които работят в отворените заведения и фитнес центрове. Те трябва да са на линия. Още от коментарите ви след малко. И като говорим за отпадането на някои от противоепидемичните мерки, сега ще ви запознаем именно с един казус от Пловдив. Собственик на заведение получи писмо от общината, че има 14 дни, за да заплати над 40 000 лева за наем, въпреки че многократно изпращат молби за разсрочване на наема, защото от месеци не работят. Повече ще разберем сега от Росица Колева. Добро утро! Добро утро! Намираме се пред заведение на пешеходната главна улица на Пловдив. То е собственост на общината, намира се в старинна сграда, съвсем близо до нея. Тази сграда е толкова красива днес, защото наемателите са вложили огромни средства, за да я оправят с голям ремонт. Каква е изненадата им обаче, когато преди два дни разбират, че могат да я загубят, защото трябва да внесат спешно всички наеми, за времето през втория локдаун, през което заведението не е работило. Сега се обръщам към ресторантьорката Кристина Миткова. Тя ще ни каже, кажете ни каква е сумата, която дължите, за кои месеци и в действителност вие през тези месеци работили ли сте? Сумата, която дължим към момента е за месец декември, януари, февруари и март, като за този целият период сме били отворени две седмици през март. След това се налагат отново забрани и се очакват такива. Добре, а вие опитвали ли сте по някакъв начин да търсите решение на този проблем, да пишете писма, да сигнализирате до институциите, към общината? Да, опитвали сме се многократно. Подавали сме, както правихме в предходния локдаун през 13 март, отчети, молби, за да бъде опростен найма или да бъде намален.
Също така писахме писмо до омбудсмана, от когото имаме отговор, че е информирала Министерството на икономиката и община Пловдив и е предложила да има съдействие на бизнеса и някаква подкрепа. Как се чувствате от това? Вие редовен платец ли сте до момента? Назад във времето вашата фирма била ли е изрядна по отношение отношенията си с общината? Да, фирмата съществува от 93-та и никога не е имала задължения към държавата. В последно време, заради кризата с коронавирус, ни се е налагало да забавяме, но винаги са били плащани. Нали, за забавянето към общината за няколко дни, съответно сме си приемали лихвите. Как се справяте сега с тази ситуация? Какво очаквате? Изплашени ли сте? Получавали ли сте някакъв вид помощ за втория локдаун? За втория локдаун единственото, което получаваме, е за 6 работника, 60/40. Това е, кандидатствали сме по всички проекти и програми, по които отговаряме на изискванията. Абсолютно по всички. А защо ви са отказвани? По някои от тях чакаме още отговор. Тази, по която ни беше отказано, беше за служителите, помощите. Причината, по която беше отказано, е тъй като основният ни код на икономическа дейност е производството, тъй като имаме още един обект, от който идват по-голяма част от приходите ни. Вие сте и икономист. Как успявате да балансирате и какво си мислите сега, ако трябва да извадите тези пари? Доста често ми се налага да ходя на проверки на ревизии в НАП. Всеки път, когато покажа разход, а нямам приход, т.е. не ми се е случило, но това е причината НАП да ме поведе под отговорност, че укривам доходи. Това е основният довод, аргумент и доказателство, че една фирма укрива доходи. При нула приход, плащане на разход, така го наричат. Разбирам ви, тук са дошли и други колеги на Кръстина. Те също са ресторантьори от Пловдив и заведенията им се намират в общинска собственост. Нека започна първо с вас. Здравейте. Вие плащате ли си наймите? Имате ли проблем с плащането на наймите, които са за локдаун втория? Плащаме си абсолютно всичко. До момента над абсолютно цялата помощ, която сме взели по обезщетенията по програмите, отидаха абсолютно всичко за найми, които са крайно недостатъчни, защото нали, всеки знае, че както и да е, нали, наймите са доста сериозно оперирали, да, и са абсолютно недостатъчни. Пишем писма, непрекъснато се комуникира, събираме се хора потърпевши, които сме, за сега реакция няма. Добре, на вас, вие колко дължите към общината и опитали ли сте се до момента и при първия локдаун да ви се опрости нещо? При първия локдаун, точно преди да си подам молбата, се оказа така, че се разболях, аз съм управител, трябваше да закъснея. Закъснях се с 3 дена, имаше срок за това. Подаване на документи, говорим. Документи, да. И молбата ми беше отхвърлена и трябваше да заплата 2 найма и половина или колкото бяха за първия локдаун. В момента след редица писма не бях плащан, нали, откакто настъпи втория локдаун, но бях принуден да използвам, след като попаднах в същата ситуация като дамата, бях принуден да използвам цялото обезщетение, което бях получил по програмата 20% от оборота за покриване на наймите, да, които също бяха недостатъчни. Добре, вашата авантюра каква е? Вие ли имате проблеми с наймите? Първо, Марин Владико се казвам. Проблеми с наймите, да, имаме. Проблема е чисто тривиален. Затворени, не работим. 2 обекта имаме общински, 2 са ресторанти. Единствено сме предлагали, нали, доставка и храна за вкъщи. Първия път, на първия локдаун, наймите бяха опростени на 50%. Следващите 4 месеца, когато бяхме затворени, при всичките искания, при всичките молби, цялата документация, която се осъществи между нас с общината, имаме така много елегантен отказ, че в крайна сметка няма да има редуциране, няма да бъдат опрощавани тези найми, въпреки че бизнесът не е работил. Това е нашия проблем. Разбирам ви, очевидно случая като този на Кръстина Миткова не е единичен. Обърнахме се да потърсим отговор от общината. Оттам ни заявиха, че към момента има единствено решение на Общинския съвет за опрощаване на наймите на общински имоти за първия локдаун. В момента се прави анализ на ситуацията и на база на това ще бъде внесено в предстоящата общинска сесия, която ще се случи на 15 април, предложение за опрощаване изцяло или редуциране с някакъв процент на общинските имоти, наймите за общински имоти, които са за втория локдаун. А по случая на конкретно на госпожа Кръстина, ще се търси най-доброто решение, като за миналата година е възможно средствата да бъдат единствено разсрочени. Нека да чуем. Това е стандартна процедура, че сме дали това писмо. Сега на първата сесия
Ще извикаме на разговор и като направим анализ каква сума дължи, ако може да опростим или цялата, или част от сумата с лихвите. Но няма да е само за нея, това ще се отнася за всички. Ние не можем да вземем конкретно решение за един обект. Евентуално можем от 1 януари. За миналото ми може да направим разсрочване. Решението трябва да го вземе Общинския съвет. Евентуално на първата сесия, като направим анализ какви приходи имаме, какво общината няма да вземе и може да предложим за корекция на наемите, като или изцяло да отпаднат или с някакъв процент, но това ще бъде за периода на решението на министъра на здравеопазването, за когато не са работили. За тази година, 2021, взехме решение до 31 май да опростим такса за тротуарно право. Сумата, която пестим на бизнеса, е около 550 хиляди лева. За миналата година ние бяхме първата община, която отмени и наемите на общинските имоти, като сумата, която сме спестили за бизнеса, е някъде около 400 хиляди лева. И на тази фирма за миналата година сме опростили 30 435 лева. Ние ще проследим какво ще реши Общинския съвет и на финала само нека ресторантьорката да зададе въпрос. Да, тъй като изслушах интервюто с господата от общината, имам само един въпрос от тях. Ако те биха били на наше място, биха били оставени половин година с нула доход, как биха реагирали? Половин година нека да преживяват с нула доход и да им бъдат изискани всички задължения, кредити, найми, всичко, което е необходимо за да оцелееш. Каква би била тяхната реакция? Какво биха предприели на наше място? Благодаря ви. Много емоционално е момента тук. Ние оставаме да проследим развитието. Благодаря ти, Роси. Да, в такава ситуация вероятно не са никак малко хора в момента, имайки предвид и мненията, и на които събираме и ще събираме и тепърва. Става дума всичко в контекста и на мерките, които предприема държавата за ограничаване разпространението на коронавируса и ограниченията, които съществуват именно заради това. Ето ги какво всъщност ще се случи от днес. Отварят откритите площи на ресторантите, театри, при 30% капацитет, кината също при 30%, басейните и фитнесите при същия този 30% капацитет. Само че онова, което касае моловете, големите търговски обекти, те все още ще бъдат затворени. Защо? Мненията на бизнеса, ресторанти, фитнес и на моловете ще разберете веднага след рекламите. Отново, уважаеми зрители, както преди малко ви анонсирах, поглеждаме към бизнеса в пандемията. От днес се започва поетапното разхлабване на мерките у нас. Една от тях е отварянето на заведенията за хранене и развлечения, които имат открити площи, като тераси и градини. Нощните заведения обаче, дискотеки и барове, остават затворени до края на април. Как реагира бизнеса на тези мерки, сега ще разберем от Петя Иванова, която включваме от Варна. Добро утро! Здравейте! Заведението за хранене, пред което се намирам в момента, днес няма да отвори, въпреки че отговаря на изискването да има открита площ, където да посрещне своите клиенти. Причината, според собственикът за това, е, че отварянето му не е рентабилно, тъй като не се очаква да има много клиенти, най-вече защото времето тук в Варна наистина е студено, такава е спецификата на климата, заради морето. В момента даже усещането не е за повече от 2-3 градуса, така че малко вероятно хората вечер да седнат да вечерят на открито. И така, повече по темата сега ще разберем от Симеон Киров, който е собственика на заведението тук. Добро утро ви казвам. И така, само студеното време ли е причина всъщност вие да не желаете да отворите заведението? Не само студеното време. Отварянето на градината е свързано с много други разходи, които просто обезмислят отварянето на градината. Но, както казах, и времето е голям фактор, защото е април и аз главно разчитам като ресторант на вечерята и никой няма просто да дойде вечерта и не се губи смисъл. Казвате големи разходи. Какви са обаче тези разходи?
Ами разходи, свързани с наем, с персонал. А ние ще работим само с градина в това време, което са почти никакви доходи, да се очаква аз да посрещна всички тези разходи, както си е нормално. Аз няма да мога да работя нормално. А, добре, какво според вас трябва да бъде тогава направено? Какво трябва да бъде променено, за да имате вие шанса да оцелеете? Ами, според мен трябва да има някакъв спасителен пояс от държавата, иначе абсолютно няма как да оцелее бранша по този начин. Какво разбирате под спасителен пояс? Какво имате предвид конкретно? Ами, значи, конкретно най-малкото, което трябва да се продължат програмите, които са били до момента, като ако първо на първо не трябва, ако трябва фирмата да може да се пресине да отвори или не, дали и да се продължи програма за пазиме или също за оборотен капитал. Вие реално възползвахте ли се от някои от тези мерки до сега? Да, възползвал съм се за пазиме. Имам 6 човека персонал по запазиме, също от оборотен капитал. Но за оборотен капитал за сега последните 4-5 месеца аз съм получил само за месец, понеже имам нещастието, съм нова фирма, имаше осложнения. Имам да вземам за още 3 месеца обезщетение, което си още не съм получил. Казахте за персонала и все пак какъв процент от него успяхте да съхраните през това време? Успях да съхраня всичкия персонал. Беше трудно, но да, успях да се съхраня персонал. Много от собствениците на заведения успяха да пренастроят някакси бизнеса си и успяха да оцелеят. Вие как го направихте? Например, чрез онлайн... Да, аз се разчитам на доставки, онлайн поръчки и така нататък, но това е крайно недостатъчно. Абсолютно. Отново търпим загуби, въпреки помощи и поръчки за вкъщи. Пак ни е трудно. Много ви благодаря. Сега ще разговаряме с Марин Сотиров, който е заместник-председател на Асоциацията на заведенията в България. Здравейте! Кажете ни какво трябва да бъде направено от страна на държавата според вас. Здравейте! Първо, много е важно да кажем, че това решение за разхлабване на мерките и отварянето на градините беше взето без нашето съгласие, без съгласието на бранша. Ден по-рано, преди да излезе заповедта, сдружението излезе с позиция, че това не е рентабилно, и тази позиция беше на базата на анкета, която ние направихме с нашите членове, в която 14% от тях заявиха, че биха били доволни от такова отваряне. Направихме нова анкета, много бърза, 24-часова, последните 2 дни. В нея процентите на тези, които са доволни от това решение, се вдигнаха леко на 23. Значи, 3/4 от бранша не са доволни от това разхлабване на мерките. Какво трябва да се направи? Ние го написахме и това нещо, че отварянето на градините трябва да бъде с пожелателен характер и в същото време да бъдат запазени компенсациите за бизнеса под формата на оборотен капитал и за персонала под формата на запазиме. С две думи, заведенията да могат да работят както до сега на доставки, да могат да работят и с отворени градини, но компенсациите за бизнеса да продължат, тъй като вече казахме, че градините са не повече от 20, в някои случаи до 30% от капацитета на едно заведение. Само да ви попитам, успяха ли част от собствениците, разбрахме, че има забавяне по плащанията, свързани с мерките на правителството в подкрепа на бизнеса, имаше голямо забавяне. Каква е ситуацията? Тръгнаха да се изплащат парите. Все още по първото изплащане има леко забавяне. Ето както е случая конкретно с колегата. Той за 5 месеца де-факто е взел като нова фирма само за един единствен месец. За новото кандидатстване от феврари и март все още не са му изплатени парите. Въпреки всичко има преведени на доста колеги по 20% от оборота компенсации. Много ви благодаря. И така, това, което разбрах, че над 90% от заведенията във Варна няма да отворят. Това ще се случи след като времето се подобри или пък просто се подобри ситуацията с епидемиологичната обстановка. Благодаря ти, Петя. Към желанието и условието да има предвидимост, бизнеса, ресторантьорския, очаква да бъдат и чути в другите свои предложения. Сега включваме Стела Илиева. Тя е в един от столичните фитнеси, за да разберем как ще работят фитнес залите на капацитет до 30% и доволни ли са от тази възможност. Стела, добро утро! Добро утро, Хриси. Намираме се в един от столичните фитнеси. Както вече стана ясно, това е третото затваряне на фитнесите. Те бяха затворени за 10 дни, а през последната, т.е. през тази година, те успяха да работят само месец и половина. При какви условия в момента отварят и как ще могат трениращите да посещават фитнеса, ще разберем сега от Пролет Митева, която е управител на този фитнес. Добро утро. Добро утро. Нека си представим, че сега сме клиенти.
Какво става точно като влезем през входа на фитнеса? Влизайки от входа на фитнеса тук, е редно да направите дезинфекция на ръцете си с тези препарати, които са биоцидни и са одобрени от регионална здравна инспекция. Влизайки в залата, също е хубаво, препоръчително, да дезинфекцирате уреда отново с биоцидите, които са разположени навсякъде в помещението, преди и след ползване на уреда. Може ли само да кажем как сега в момента ще се разбере това нещо? Колко са 30%? Так, колко души са? Самият турникет и четеца, който е поставен и монтиран върху него, има брояч, който показва в системата колко човека в момента са в залата. Тоест, капацитета на тази зала позволява да бъдат вътре 70 човека трениращи едновременно. 71-я клиент, когато се появи тук, просто ще бъде помолен да изчака отвън. А тези, които са без карти, какво се случва с тях? По същия начин. Системата не може да ги допусне тях, т.е. той пак се явява 71-я клиент, но без карта трябва да изчака, за да може да влезе, да му се направи карта и да влезе да направи своята тренировка. Добре, нека да видим какво се случва всъщност, докато тренират някои от хората. Значи сега какво трябва да направят, като влезнат вътре? Всеки клиент е задължен да носи собствена кърпа, която да използва при, както виждате господина тук, докато използва уредите. След това, както казахме, трябва да направи дезинфекция на самия уред. Задължително е да спазват дистанция, навсякъде са поставени информационни табели, минимум метър и половина помежду си. Уредите са разположени така, че има метър и половина дистанция между тях, както и самата цялата кардиозона е през уред включена, за да могат клиентите да не ползват всяка една пътека, примерно, или всеки един кростренажор. Трябва ли задължително да са с маска, докато тренират? Не. Докато тренират, клиентите не ползват маски. Маска се ползва на влизане в обекта и излизане от него. Как се извършва контрола, за да се спазва дистанция? Има някой, който следи? Следи персонала непрекъснато в залата, като персонал ежедневно, неколкократно прави дезинфекция на всеки един от уредите, така наречените критични точки. Това са дръжките, които клиентите ползват, както и турникет, които докосват, извинявам се, клиентите. Прави ли се проветряване на самите зали? Не ви чух, извинявам. Периодично прави ли се проветряване на зали? Непрекъснато в тази, в останалите наши зали работи само вентилация, която вкарва въздух отвън и изкарва съответно аспирацията. Виждате ли в момента да са мотивирани хората? Хората са мотивирани, но може би по-скоро са оплашени в момента, защото, както забелязвате, залата все още е празна. Надявам се да се върнат по залите да тренират. Ще успеете ли в момента да кандидатствате за някакви помощи? В момента не, защото целият бранш се води работещ. Тук може би е момента да споделя, че в рамките на вчерашния работен ден имаше едно недоразумение, по-скоро парадокс. Бранша се водеше отворен, но според заповедта, която държавата издаде от 30 март, тези зали, които се намират в търговски център тип МОЛ, така наречената точка 16 в заповедта, не можеха да отворят и да работят. Тоест ние се водим отворени, но могат да работят само 4 от нашите зали. И още по-интересното беше, че в рамките на деня, в края на работния ден, даже късно вечерта, беше издадена нова заповед, която не беше оповестена никъде. Нито една медия не беше съобщила за нея, в която вече точка 16 е променена. И вече те могат да отворят. Вече можем да отворим всички наши зали, дори и тези, които са в обекти в смолове. Добре, благодаря ви много. Разбрахте. Тук са спазени всички мерки, които са противоепидемични. Всеки, който има желание, може да дойде да потренира. Благодаря ти, Стела. Ще се възползвам от финала на твоето включване, защото именно за моловете ще говорим в следващите минути. Видяхте и разбрахте новината, че освен хранителните магазини, банки и аптеки, вече и фитнесите ще могат да работят в моловете. Но пък като цяло ограниченията, свързани с COVID-19, там остават и големите търговски обекти, имайки предвид магазините в тях, остават затворени. Какво мислят за това от бранша? Ще говорим с Димитър Кихайов, заместник-председател на Българската асоциация на ритейл центровете. Добро утро! Добро утро! Господин Кихайов, чувствате ли се най-ощетени в тази ситуация? Абсолютно бих казал, че моловете са най-ощетените от цяла ситуация. Както знаете, ние сме затворени вече повече от 5 месеца и се чувстваме като изкупителна жертва в тази тежка ситуация. Всички браншове по някакъв начин получават някакви финансови компенсации, но искам да подчертая, че моловете са, може би, единствените, които не са получили нито стотинка от държавата.
Защо? Аз не мога да кажа. Има някакви правила, които трябва да се спазват. Най-основното е, че всъщност големите търговски центрове са част от международни фондове и всъщност мерките, които са предприети, т.е. са предвидени от правителството, са свързани само с малки и средни предприятия и, за съжаление, повечето молове, да не кажа всички, попадат в извън тези малки и средни предприятия. Т.е. моловете остават абсолютно без абсолютно никаква подкрепа от държавата. Нито лев помощ. Това важи ли и за работещите? Получават ли 24 лева на ден компенсация, помощ от държавата по програмата, която се възползват други работодатели? Вижте, ние проблеми с персонала нямаме. Ние си държим персонала, тъй като молът е един жив механизъм, който постоянно трябва да се държи работен. И съответно нашите хора и нашия персонал са постоянно на работа, така че ние не сме ги освобождавали. Всъщност това е една допълнителна финансова тежест, че ние нямаме абсолютно никакви приходи, а съответно не сме освободили абсолютно никакъв, нито един от нашите хора, от нашия персонал. Така че ние по тази мярка така или иначе не кандидатстваме. Това, като казвате, че нямате никакви приходи, да си представим тогава какви са ви разходите в момента? Вижте, един голям търговски център има страшно много разходи. Това е поддържане на всички, на цялата техника. Това е поддържане на охрана, която в случая е много повече, защото, знаете, има някои отворени магазини и ние трябва да следим, за да не се струпват допълнително хора. Ние имаме допълнителна дезинфекция, имаме увеличен персонал на почистващата фирма. Така че това са разходи, които идват допълнително, които са повече от нормалния ритъм на работа. И съответно може да си представите, когато нямаме нито помощ, нито финансови приходи, какво означава това за едно предприятие. Защото господин Кехайов шири съмнението, че вие сте от браншовете, които буквално на следващия ден може да отворите. Не е нужна никаква организация, затова и най-лесно с вас може да се комуникират такива мерки. Аз това не виждам кой го твърди и изобщо това не е истина, тъй като за да се отвори един търговски център, трябва да се предприемат редица мерки, съответно сега в момента дезинфекции, профилактики на машините, проветряване и така нататък. Това, че това не е вярно, че отнес за утре веднага може да отворим. Това е един процес, който отнема известно време и не може да стане от сега за веднага. Тогава какво предлагате в момента на държавата? Водите ли някакви преговори, имате ли някакви искания? Ами ние имаме искания или да бъдем отворени веднага, както отварят всички други браншове, както виждаме, отварят и големите търговски обекти с над 300 квадратни метра. Ние не виждаме каква е разликата между тях и големите търговски центрове. Или ако не ни отворят веднага, поне да поеме държавата някакъв ангажимент, че ще получим финансова подкрепа. Това са двата варианта за нас. В противен случай, както знаете, в този отрасъл са заети повече от 150 000 човека. И всъщност това е един сравнително голям град в България, който в момента стои без работа, без доходи и съответно тежи на държавата. Разбира, моля ви с да или не, ако не бъдете чути, предвиждате ли протести, включително и с други браншове? Не, протести не предвиждаме, ние се надяваме на така на кооперация от страна на държавата и на помощта от страна на държавата и на разбиране всъщност, че ние не сме опасен отрасъл. Ние сме напротив, никаква опасност не представляваме за посетителите и за нашите клиенти. Трябва да се убедят здравните власти в това. Благодаря ви много за включването в Деня започва. И една различна гледна точка ще погледнем към образованието. Класни стаи на открито в двора на 171-во основно училище Стоил Попов в Нови Искър. Ще посрещнат учениците след възстановяването на присъственото обучение. Занятията ще могат да се провеждат навън сред природата, когато времето, разбира се, го позволява. Как изглеждат класните стаи на открито, ще видим сега в прякото включване на Софи Цветкова. Добро утро, Софи! Добро утро от 171-во основно училище. Точно зад мен се намират така наречените класни стаи на открито, тук в двора на училището. А след 12 април, както и ти каза, учителите ще могат да провеждат занятията и на открито. Тук при мен са директорът на училището Канелия Костова и заместник директорът Мария Божилова. Добро утро ви казвам. Първо към вас, госпожо Костова, как ще се организира обучението на открито? Добро утро и на зрителите на Българската национална телевизия. Нашето училище, както казахте вие, се намира в район Нови Искър. То е едно от най-старите училища тук в района, на 157 години. Малко спретнато, кокетно бутиково училище сме си създали тук.
Екипът ни не е голям, но пък е сплотен и работим много за това нашите ученици да бъдат обучавани и възпитавани. В момента в него се обучават 256 ученици. Как се зароди идеята за класните стаи на открито? Когато изготвяхме в началото на учебната година плана за обучение в условия на COVID, преценихме и когато трябваше да се съобразим с противоепидемичните мерки, преценихме, че времето, в което учениците ни ще бъдат навън по време на междучасията, е малко. И тогава с колеги обсъдихме варианта за класните стаи на открито. Малко ни трябваше, за да се свържем с хората, които да изработят класните стаи. Помислихме и за естетичния вид на тези класни стаи. И както вие виждате, в момента имаме две прекрасни класни стаи. Условно сме ги нарекли зелената класна стая, защото в нея всичко е зелено. Това е класната ни стая, в която обучение се провежда още от месец септември, когато позволяват атмосферните условия. Колеги вече провеждаха такива часове. Другата ни класна стая, с която ще зарадваме нашите ученици на 12 април, когато се върнат тук в училище, сме я нарекли класната стая на розите, защото в нея са посадени каскадни и мини рози, които освен ще доставят наслада на зрението, ще учат и нашите ученици да опазват и околната среда. И въпреки, че са на открито, все пак как ще се спазва дистанцията, как ще бъде организирано? Класните беседките така са направени, че да отговарят на противоепидемичните мерки. Учениците ще бъдат по 4 в една беседка, вие ще видите. Те са удобни, има място за всяко едно дете, както на масите, на които те да разположат своите учебни помагала, така и разбира се да се спазва отстояние, когато седят на тях. Благодаря. Как реагират родителите и децата на идеята? Мога да кажа, че започвам от децата, защото те са тези, с които ние работим. Аз лично съм класен ръководител на 3-я клас и съм провела 2 учебни часа по човекът и обществото и човекът и природата. Децата са, бих казала, много радостни и така много положително настроени към учебния процес навън. Даже миналия месец, когато беше много студено, но в един така от слънчевите февруарски дни, колежката по изобразително изкуство беше извела седмокласниците, когато беше техния ред на обучение в училище. Децата ги видяха и ме попитаха: госпожо, кога отново ще проведем учебни часове навън? Както каза директора на училището госпожа Костова, беседките наистина са направени съобразно условията на РЗИ за дистанция и за разстояние между децата, така че се чувстваме много добре. А с родителите, от които имам отзиви, мога да кажа, че са положително настроени, даже ни приветстват за идеята. Както ми каза един родител, време беше да се обърнем към природата и да се върнем сред нея, а нашия двор на училището е доста широк, доста просторен и позволява това. Може би тази пандемия дойде изненадващо, но пък ни даде възможност наистина да помислим за това. Имате ли в момента болни деца от COVID? В момента не. Благодаря ви. Тук при мен са и учители от основното училище. Добро утро казвам на Диана Стоянчова и Диманка Георгиева. Как се отрази пандемията на децата? Какво наблюдавате? Вие, предполагам, имате пряк поглед върху това как се отразява всичко на психиката на децата. Добро утро! Ами децата станаха по-затворени, докато са си вкъщи. Те просто губят тази среда, която е тук в училище. Не могат да се съсредоточат вкъщи. По-добре е да си в училище сред децата, защото на тях им липсват и контактите. Виждаме, че все пак им е трудно, особено пък и на по-малките, им е трудно да се концентрират когато е онлайн обучението. Смятате ли, че по този начин ще се стимулира именно концентрацията им? Аз смятам за начален курс, че децата много добре се концентрират. Те имат интерес
и проявяват, така с голямо желание се включват в онлайн обучението. Всички участват, отговарят, пишат домашните. Така че моето впечатление за началния курс е това, че децата наистина с желание се включват. Ако това имате предвид. Да, благодаря ви. Видяхте как изглеждат класните стаи на открито. Колеги, към вас. Благодаря ти, София. Поне пандемията провокира наистина такава иновация и малко по-различен подход към обучението, което всъщност е и много положително, така че приветстваме и подобни идеи на други места. След като от Асоциацията на хотелиерите и ресторантьорите поискаха безплатни чадъри и шезлонги поне за 3 години напред, търсим и мнението на концесионерите на плажовете. Впрочем, потърсихме мнението и на Асоциацията, за сега обаче те се въздържат от коментар. Та отиваме към Южното Черноморие, откъдето включваме Давид Сукнаров. Дали одобряват идеята и стопаните на плажовете? Добро утро! Добро утро! Концесионери на плажове не одобряват исканите от Асоциацията на хотелиерите безплатни чадъри и шезлонги. Аз се намирам на плажът в Крайморие. До мен е стопанинът на ивицата Николай Димитров. Добро утро, господин Димитров! Могат ли да бъдат безплатни чадърите и шезлонгите това лято? Добро утро на вас и на вашите зрители. Първо искам да обясня в тази връзка с това възникнало, бих го нарекал дори несериозно предложение. И да поясня нещо, че ние като съставляваща част от бранш туризъм, нашия дял в прихода, оформянето на бюджета от туризма, не е никак малък, напротив, е доста по-голям от това, което те коментират. Имам предвид, че ние не плащаме само дължимите по договор ежегодно концесионни такси, а и търговската дейност, която развиваме по плажа съобразно закона и разрешените ни по договор търговски дейности, като заведения, водни атракции и други такива платените услуги, чадъри и шезлонг. Всеки месец ние плащаме голяма част от ДДС, както и в края на годината ние плащаме данък, формирания данък печалба за годината. Също искам да поясня, да се знае, че разходите, които плащаме за обезопасяването на плажа, за медицинските лица, за почистването, за туалетни, за вода, за всичко това, това не е никак малко, както и осигуровките по заплатите за хората, които се грижат плажа да бъде приветлив и сигурен най-вече, каквато аз концепция лично залагам тук на този плаж. И в тази насока искам да кажа, че това е много несериозно и не бива всяка година ние да бъдем дъвка и да се търсят решения през нас, стопаните на морски плажове. Имам предвид, проблемите натрупани в годините в туризма са доста и не може винаги през нас да се търси решение, но само забележете, единствено и само за наша сметка, това не е правилно. Смятам, че и вие се съгласите с това. Обмислили сте вече колко да струват вашите чадъри и шезлонги това лято? Миналата година трябваше задължително да бъдат намалени. Да, вижте, миналата година парламента прие едно изменение в закона, което дава абсолютните възможности и правомощия на ресорното Министерство на туризма, за което им благодарим, че да определят методика, с която ние съответно, намаляйки цените на предоставените услуги чадъри и шезлонг, те да ни намалят респективно толкова процент найем. Тази година как ще? Аз призовавам и апелирам, тъй като изцяло в правомощията на ресорното Министерство на туризма, те да бъдат доста по-гъвкави, защото вече имаме опит от миналата година. Видяхме на кой плаж, доколко може да се свали цената и нека да ни поставят такова ограничение от 50 до 100, както тази година обяви министъра, а просто да ни оставят възможност всеки плащ сам да определи неговата цена на чадър и шезлонг, защото казвам... Добре, благодарим за това мнение. Очевидно, решението в този сектор предстои след изборите. Дали и как ще се заплащат всички плажни принадлежности, тепърва ще видим. Това все пак е важно и за привличането и на туристите по Българското Черноморие тази година. Сега обаче ще си говорим за хората с сърдечно-съдови заболявания. Колко са те, как здравната ни система им помага в тази ситуация, търсят ли на време помощ. Тук е кардиологът, доцент доктор Сотир Марчев. Добро утро, здравейте. Добро утро, здравейте. С тези разхлабване на мерки, въвеждане на нови, отмяна на планови операции, на плановия прием, как всичко това се отразява на сърдечно болните? Когато нямаш време, както сме в нашия случай, грешното е да бързаш.
Умното е да помислиш кое е най-важното и което искаш да кажеш и да го кажеш бавно. Значи, най-важното, което искам да кажа е, че ако вие сте прекарали COVID, трябва да идете на кардиолог или на лекар, комуто му вярвате, ако имате едно от тия три оплаквания. Значи, ако сте прекарали COVID, имате промяна в артериалното ви налягане спрямо преди прекарването. Например, има хора, които имат много високо кръвно налягане. Пият 3-4 медикамента в голями дози. Прекарват COVID и артериалното налягане им изчезва. Това, изведнъж почти без медикаменти, кръвото им е нормално. Тези хора са за кардиолог. Това добра, не е ли добра новина? Не е ли вече нещата си влезли това, в ритъм? Това е новина, че този COVID, независимо как те са се чувствали, им се отразил зле. Такива неща се наблюдават след тежък инфаркт, след тежък инсулт, наблюдават се след тежък COVID. Кръвното изчезва. Проблемът е, че то се връща. Най-рано се връща, примерно след 3-4 седмици, най-късно след половин година. Кръвното отново става високото, колкото е било първоначално. Така че, такива драстични промени в кръвното налагат драстични промени в лекарствата, които не е хубаво пациента да си ги прави сам. Значи, ще продължим и с следващите, но докато говорите за кръвно, да кажете отново колко е тогава нормалното кръвно. Нормалното кръвно е всеки му под 140 на 90, а на много рисковите болни, примерно с наднормалната глава, пушач, с висок холестерол, за много рисковите гоним 120 на 80. Тоест, ако имате проблеми с кръвното, кръвното ви се е променило след COVID-а, принципно от това преди, ви трябва кардиолог. Втората причина. Идете на кардиолог. Много хора прекарали включително и леко COVID-а. Почват на моменти да се оплакват от замайване, на моменти от нестабилност, на моменти от пребрежване на погледа, на моменти от умора, на моменти от слабост, на моменти от лесно забравяне. И това доста често се случва примерно в жени между 15 и 50 години, които са често атлетични и са прекарали COVID-а почти на ръка. В такива случаи често се касае за едно усложнение на коронавируса, което ние го знаем още от времената на грипа. То има дългото и сложно име постурална ортостатична тахикардия. Означава следното. Значи, ако сте жена между 15 и 50, прекарали сте COVID, и ако нямате оплаквания, си живеете живота. Но ако имате оплаквания, е разумно да направите следното нещо. Сутрин преди да станете, си пребройте пулса. Колко удара в минута ви е сутрин преди да станете. Или когато сте полежали достатъчно дълго. Ставате в ден, в който имате това време и 10 минути стоите прав. На 10-та минута пак си премервате пулса. Хайде пак да кажете колко трябва да бъде пулса, нормално. Ако на 10-та минута пулса ви се е нормално на нас, здравите хора, като последим 10 минути прави, е нормално пулса да ни се качи с 10, с 15 удара. Хайде 20 нещо ще го преглътнем. Но ако пулса ви се качи, като седите 10 минути права с 30 удара, повече отколкото в легналото положение, значи вашите оплаквания, ако ги имате, е възможно да се дължат на това осложнение на коронавируса. Ортостатична постурална тахикардия. Тоест, перите пулса в легнало положение, седите прав 10 минути, 10-та минута мерите пулса. Ако се е покачил примерно до 28-29 удара в минута, е нормално. Покачили се 30 удара или не дай си повече, не дай си Боже повече, сте за доктор. Примерно в покой ви, ако ви е 60, след 10 минути прав, ако пулса ви е 90, много е възможно вашето оплакване да се дължат на това осложнение на коронавируса. Трябва ли все пак някакво проследяване? Ден, два, защото може нещо инцидентно или... Ами ако ги имате тези оплаквания, под оплаквания плюс тази това покачване на пулса, се обръщате на кардиолог. Има си ефикасни лекарства, които ние кардиолозите изписваме на бяла рецепта и всеки може да си ги купи, защото тия осложнения ние ги знаем още след грипа, след мононуклеозата. Те не са нещо ново след тежко вирусно заболяване, защото някои вируси засягат нервните клетки, които регулират пулса. Така че това е втория случай, в който трябва да идете на кардиолог. И третия случай, в който съществен, в който трябва да идете на лекар, е следния. Ако са минали няколко седмици, откакто са ви изписали в болницата и продължавате да имате проблеми с дишането, това е много сериозно нещо, защото при COVID проблемите са. Истинските проблеми са, че малък процент от хората умират. Малък процент от хората ги повтаря, но малък процент от хората остават инвалиди за цял живот. Настоящия вирус се казва SARS-CoV-2. Предния SARS-CoV-1 беше 2003 година по света.
Има болни, които 2003 година са карали SARS-CoV-1 и още не са оздравяли до ден днешен. И затова ни кара да мислим, че част от тези осложнения остават доживотно. И настоя опита на световната медицина, пък и нашия личен опит, показва, че тези хора, които са тръгнали да хронифицират, които са тръгнали да стават инвалиди за цял живот, ако почнеш да ги лекуваш веднага, идващия месец и половина след болестта, има шанс да ги оправиш. А ако изчакаш, няма как да стане. За да бъде разбран, има начин да предотвратиш образуването на фиброза в белия дроб, но няма начин, след като тази фиброза в белия дроб се образува, да извадиш оттам. Поради тази причина ние искаме тези хора, които не могат да дишат, въпреки че са минали 2-3 седмици от заболяването, да бъдат подложени на комплексна белодробна сърдечна терапия плюс дихателна гимнастика и нерядко се получава успех. Това затваряне в домовете, особено през зимния сезон, за мнозина означаваше и доста по-заседнал начин на живот. С вас и преди сме коментирали това пък, че е предпоставка и за затлъстяване, и за сърдечно-съдови проблеми. Много хора сега ще тръгнат веднага да спортуват, такива, които са прекарали COVID. Вие препоръчвате ли такава физическа активност доста скоро, след като си минал през COVID? Обикновено в кардиологията почти не съществуват болести, които ги лекуваме спокой. Днешно време, дори инфаркта, като има човек инфаркт, правим първите 24 часа, го стентираме и на третия ден го изписваме на собствен ход у дома. Тоест, кардиологията почти не лекуваме нищо с обездвижване. С едно изключение, голямо. Вирусните заболявания на сърцето. Вирусните заболявания на сърцето са едно от малкото болести в кардиологията, които ние препоръчваме покой. Тоест, ако сте болен от коронавирус, не ходете на работа. Първо, защото ще заразите колегите си. Второ, по този начин ще навредите на себе си. Второ, след като оздравеете, т.е. стандартно се счита карантината 14 дена, след 14-я ден, идващия месец и половина не планувайте нищо голямо. Не се натоварвайте. Идващия месец и половина живейте по-лежерно. Т.е. вирусните засягания на сърцето са едно от малкото сърдечни заболявания, които се лекуват спокой. И на финала на нашия разговор, по ваше наблюдение, повече ли са инфарктите в последно време и защото хората, това, което казахте сега, не си обръщат много внимание, изчакват, притесняват се да отидат на преглед болница, а и вече и няма и планов прием, пак казахме. Инфарктите, които осложняват COVID, са по-лоши от инфарктите, които бяха преди COVID-а. Защото преди COVID идваха пациенти с сирек вътре в коронарните съдове и те го махаш. Сега хората, които идват с сирек вътре в коронарните съдове на сърцето по време на COVID-а, те имат сирек в мозъка, сирек в бъбреците и сирек на много други места. Така че сега инфарктите са по-трудни за лечение, отколкото по-рано. И трябва на време да се търси лекарска помощ, нали? Няма нужда да се притесняваме и да чакаме да отмине вълната. Когато сте прекарали COVID, в тези три случая, които казахме, странно поведение на кръвното, странно поведение на пулса и проблеми с дишането, трябва да се обърнете към кардиолог или лекар, комуто вярвате. И да не подценяваме състоянието си, независимо от възрастта си. Благодаря много за този разговор. Бяхте много полезен с всичко, което казахте. Доста синтезирано и вярвам, че е достигнало до нашите зрители. Новините в 8. Продължаваме след това с криминален инцидент, който ви казахме в село Брод. А и след това пък с ексклузивни данни за последните обществени нагласи преди изборите. Останете с нас. Здравейте отново, уважаеми зрители. Както ви казах и преди прекъсването, ще продължим сега с един криминален инцидент, който вече ви анонсирахме и по-рано в предаването. 5 куршума са изстреляни по къщата на Димитър Делчев в Димитровградското село Брод. Единият от тях е влязъл през прозорец и е прелетял над леглото, в което обикновено спи 12-годишния му син. Пострадали няма, тъй като по време на стрелбата семейството не е било в къщата. Димитър, съпругата му и детето им са в шок. Полицията разследва случая. Цанка Семерджиева сега включваме с още информация. Добро утро! Добро утро! Намираме се в дома на семейство Делчеви, които наистина са в шок, което е обяснимо. Искам да ви покажа следите от куршумите. Един от тях е минал
през този стол, влязал е през този прозорец, който е прозорец на стая, в която детето им спи, когато са тук, тъй като това не е единственото жилище на семейството. Куршумите са общо 5, гилзи не са открити към тях, което може би означава, че е стреляно с револвер. Това обаче ще кажат властите, особено притеснително в случая, че дни след инцидента не е ясен стрелеца, нито пък причините. До мен е Димитър Делчев. Господин Делчев, кажете ни какво се случи? Това се случи, може би, според мен в неделя, тъй като когато се прибрах, аз вънка работех на улицата, по оградата, след обеда влезнах и съвсем вече влизам във входната врата, която е на къщи. Видях, че има някакъв отвор. Помислих на един момент, че някой е хвърлял камък, че се е щупил, но когато изгледнах, видях и на втория етаж. По същия начин имаше отвор. Погледнах и другите прозорци и видях, че на абсолютно на всички прозорци има и дупки, от които в последствие установих, във втория етаж особено, намерих куршум, който беше вече когато отворих вратата, той падна. Другия на втория етаж също го намерих, зад потела. И третия го намерих в коридора на първия етаж. И вече тогава вече наистина се усъмних, че има умишлена стрелба по дома ми. И установих, че това са бойни куршуми. Остатъците от патрона. А имате ли някакви подозрения? Все пак... Подозрения не мога да кажа, тъй като нямам никакви заплахи, нито пък по някакви пререкания с някой до такава степен, че наистина този човек, който е стрелял, да има нещо срещу мен. И за мен това е един... Не толкова сплашване, колкото е... Лично аз така мисля. Това е опит за убийство, защото той е стрелян. Тук спим с жена ми, с детето ми, с баба ми. Някой път и те остават само те. И друг път па ние сме само тримата. Но в крайна сметка този, който е искал наистина да ме плаши, ако е наистина за оплахи, той трябваше наистина да стреля в стената, а не в... наистина в прозорец, където най-вероятно да попадне куршум. Така че нямам друго обяснение, освен умишлено някой да търси. По някакъв начин съм разправил по-скоро убийство. Така си го обяснявам, аз друго обяснение нямам. Що, когато някой ще ме плаши да стреля другаде, що стреля по мен? Ами в този момент той не може да знае кой е бил вътре и кой не е бил вътре. Няма как да знае, откъде ще знае. Ако се ръководи по колата ми, че отвън не няма, това нищо не значи. Колата не може да бъде в гаража и по този начин той да си мисли, че няма никой, но напротив, може да има вътре. Това е дете, жена, баба, дядовци, дядото го няма, дете казва, но ние, в крайна сметка, наистина огромна е заплата. Да, вие не живеете тук, но пък идвате често и по различно време. Че този ден оставате ли тук да нощувате? Не, откакто се е случила инцидента вече 4 дена, не сме оставали да спиме, нямам намерение да се представям в такъв смисъл да не идвам въобще тук. Тя си имам, това не е моята къща, така че мога да живея тук, мога и бърда, по всяко време идвам, всеки ден идвам, така че нямам намерение да напущам по никакъв начин. И призовавам органите на реда, в крайна сметка да вземат нещата по-така в свои ръце, по-сериозно, защото този случай, такива случаи няма в община Димитровград всеки ден. Молбата ми е да насочат по-сериозни усилия, тъй като колкото повече се отдалечаваме времето, по този начин се губи вече и време и разследването по-трудно тече. Наистина, не само ги умолявам, а ги призовавам, и то наистина много сериозно, защото в крайна сметка полиция трябва да действа много адекватно. Ще ви дам един сам случай. Преди 2 години и половина аз бях 12 години кмет, имах един подобен случай на кражба в местото. По никакъв начин полицията не даде да установи, че кражбата е направена. Така ли, иначе аз пуснах жалба, тя не благоволила да дойдат. Трябва да кажем, че в полицията вече има образувано досъдебно производство. Назначена и балистична експертиза. Това съобщиха от областната дирекция на полицията в Хасково. Ще ви информираме за резултатите от нея. Благодаря ти, Цанка. А последните нагласи на обществото преди изборите ще коментираме в следващите минути с социолога Геновева Петрова, която ще ви представи ексклюзивно последното изследване на Alpha Research.
То е проведено в периода 27-30 март тази година от Alpha Research, публикувано е на сайта на агенцията и се реализира със собствени средства. Изследването е проведено сред 1007 пълнолетни граждани от цялата страна. Използвана е стратифицирана двустепена извадка с квота по основните социално-демографски признаци. Информацията е събрана чрез пряко стандартизирано интервю с таблети по домовете на анкетираните лица. Важно беше да кажем това като уточнение и да започнем вече коментара. Добро утро! Добро утро! Каква е очакваната избирателна активност? Нещо, което вълнува всички в момент? Разбира се, активността е един от основните фактори при всички избори и особено сега. Активността, която регистрираме към днешна дата или по-скоро към периода на провеждане на проучването е, че на изборите в неделя ще отидат да гласуват между 2,6 и 2,8 милиона души. Това се равнява на около 51 на 100 от постоянно пребиваващите в страната гласоподаватели, но ако я изчисляваме като дял от избирателните списъци, от общия брой избиратели в списъците, е всъщност по-ниска, някъде от порядъка на 43%. Какво е важно за избирателната активност към този момент, при тези единствени до момента по рода си избори в ситуация на пандемия? И то е, че все пак има съществена част от хората имат притеснение от COVID-кризата, която може да повлияе в последния момент или до последно може да повлияе на тяхното решение дали да гласуват. Притеснение какво имам да предвид? Гласуват от здравословна гледна точка. Точно така. 10% от тези 2,8 милиона, които са решили да отидат до избор, до урните, извинявайте, всъщност много силно се притесняват от това. Други 36 на 100 от части. Тоест, възможно е в дните до изборите или в самия изборен ден да настъпи по-съществена динамика на спад в избирателната активност, която пък респективно би довела до много съществено разместване между политическите партии. А що се отнася до карантинираните, които са хиляди към този момент, а най-вероятно до неделя още такива ще има, възпрепятствано ли е тяхното участие в изборите? Те решили ли са? Значи специално, как да кажа, нагласи на карантинирани избиратели не сме изследвали в това проучване, дотолкова доколкото това също е динамичен процес. Но пък факт е, че така, съобщенията, които включително и вие представяте в част от вашите репортажи, има карантинирани избиратели, които вероятно ще бъдат затруднени да гласуват. От друга страна имаме уверенията на ЦИК, че изборната администрация ще направи максимум, за да могат те да подадат гласа си. Надяваме се да успеят да направят това. Да погледнем към следващата графика. Това се отнася до решението кога кой е решил да гласува или точно не. Точно така. Това е също нещо пряко свързано с активността и по-скоро с мотивацията, която избирателите са получили в хода на кампанията. В началото на кампанията ние бяхме измерили, че има около 450 000 души, които искат да гласуват, но все още не са избрали кого да подкрепят. Ето в така последните дни на кампанията виждаме, че всъщност почти половината от тези 450 000 души са направили своя избор в периода на предизборната кампания, което е, бих казала, така един доста добро постижение от тази гледна точка от страна на политическите партии, включително пак имайки предвид и обстановката, при която се провежда кампанията. Разбира се, има така остана една съществена част избиратели, които заявяват, че все още ще продължат да мислят над своето решение и включително това би могло да доведе и до решението им да не отидат да гласуват. Те ли са скрития потенциал, от който могат да се възползват някои партии? Тези колебаещите се, дали да гласуват или не? Разбира се, това е не скритие, това е очевидният потенциал, към който партиите могат да се обръщат в тези оставащи няколко дни до изборния ден. Колкото и малко да са вече те. Добре, нека да погледнем вече и към следващата графика. Можете ли да кажете към онзи момент колко са партиите, които влизат в парламента? Според резултатите, които имаме и при избирателната активност, която прогнозираме, в парламента ще влязат 6 или евентуално 7 политически партии. Кои са те? Виждат ги вашите зрители на екрана. ГЕРБ и БСП са първите две, така както в началото на кампанията това са водещите партии. Специфичното тук е, че дистанцията между тях в рамките на кампанията нараства. ГЕРБ запазва практически резултата си от началото на кампанията, бих казала стабилен, устойчив, но БСП в периода на кампанията бележи лек отлив на избиратели. Това от една страна е резултат от така притеснение именно на нейни симпатизанти от COVID-кризата във връзка с изборния ден, защото там тревожността е
съществено по-високо, отколкото цялостно за страната, но също така и отлив на симпатизанти, които преориентират подкрепата си към така коалицията около Майя Манолова най-вече. Други две партии пък са, нека да кажем, в спора за третото място. Това са партията Има такъв народ и ДПС. Виждаме на екрана, те са с много сближени резултати. 12,7 за Има такъв народ и 12,5 за ДПС. Тук също активността ще реши, най-общо казано, финала за третото място. Като какво имам предвид? Ако се стигне до така една по-ниска активност, тогава ДПС, предвид така силно мотивирания си електорат и не на последно място и така традиционно добавения към движението вот от чужбина, ще има евентуално по-висока тежест в крайния резултат. Обратно, симпатизантите на Има такъв народ, те са по-скоро така емоционално мотивирани. Те, знаете, това са основно антисистемно насочени избиратели, които не се интересуват от политика и които могат както бързо да се мобилизират, така и бързо да се демобилизират. Тоест, при една по-висока активност това би дало било от полза за партията Има такъв народ, но при една по-ниска активност това няма да работи в тяхна полза. И друга група, ако можем така да обособим, са Демократична България и Изправи се, мутри вън, които са в общи линии това са партиите, между които се води, може би, най-активно борбата за протестния вод към момента. Всъщност тези две формации, трябва да отбележим, са едни от формациите, които най-интензивно бележат ръст в хода на кампанията, но логиката на подкрепата при тях също е различна. Демократична България разчита на така вече един относително лоялен, извинявайте, електорат на партиите, които влизат в това обединение и в хода на кампанията привлича допълнително подкрепа от най-вече от по-млади избиратели от големите градове, докато при коалицията около Майя Манолова тази лоялност партийна отсъства. Там вота е много по-подобен на този за партията Има такъв народ и така както в хода на кампанията успя да събере подкрепа, при едно неблагоприятно стечение на обстоятелствата с активността, това пък може да доведе отново до нейния спад. Много интересна, тук зрителите виждат на този екран единствено подкрепата за ВМРО, които са на границата от 4% за представителство в парламента, но всъщност много интересна е цялата ниша на националистическите партии. Да, обира този, защото, така наречен патриотичен вод. Защото виждаме, че всъщност за тях, значи имам предвид ВМРО, имам предвид коалицията, Волен ФСБ, имам предвид включително партии като Атака, като Възраждане. За ето, тях, виждаме ги след за това. За тях, да, тази кампания се превърна в своеобразна така вътрешна битка за радикалния, за националистическия вод. Всъщност най-съществен ръст в хода на кампанията бележи коалицията между Воля и ФСБ. Но тук вече любопитният въпрос в изборния ден е дали ВМРО ще успее да събере достатъчно подкрепа да прескочи 4%-ната граница или тази конкуренция между националистическите формации ще ги потопи взаимно и практически те няма да бъдат представени в парламента. Има ли време до края на кампанията и все пак това изследване отново да кажем, че е правено в края на месеца, 27-30 март? Има ли време за някакво пренареждане? Било изпадане от тази шестица, качване на други или пък обръщане на тенденциите в първите? Време за пренареждане винаги има, както казах и в началото, особено ако активността спадне драстично ниско. Със сигурност ще наблюдаваме разместване в позициите между партиите, особено като имаме предвид и тези близки резултати между част от тях. А що се отнася до водещите две партии, всъщност там нещата изглеждат относително по-ясни, ако можем така да кажем. Разбира се, там също е възможна динамика, но няма емпирични основания да смятаме, че така подреждането би претърпяло съществена промяна. Да погледнем и нагласите, що се отнася до това, как ще гласуват избирателите, машинно или на хартия?
Да, това е един много любопитен въпрос. Всъщност, огромната част, по-голямата част от хората, които са решили да отидат на урните, извинявайте, заявяват, че ще подадат гласа си по традиционния начин с хартиени бюлетини. 25% обаче, една четвърт, все пак така декларират от сега желание и интерес да се възползват от машинното гласуване. Важно е тук да имаме предвид, че тази практика ще бъде различна в различните населени места. Значи в големите градове, където в крайна сметка са съсредоточени и по-голяма част от младите избиратели, които са на ти, нека да кажем, с технологиите, ще има по-активно, можем да очакваме по-активно машинно гласуване, докато в малките населени места, където са по-възрастни избиратели, където по-трудно се справят с технологиите, по-голяма част от тях ще заложат на хартиените бюлетини. Добре, благодаря ви за това обобщение. Видяхме какви са нагласите. Вчера на нашата анкета беше точно обратното. Повечето казаха, че ще гласуват машинно. Може би, защото пък са в онлайн пространството, очевидно тези, които гласуват в Facebook страницата ни. Благодаря още веднъж за това обобщение. Следват политическите интервюта в нашето предаване, така че останете с нас. Така слагаме точка на днешното предаване. Останете с новините. Румен Йовчев, веднага след това е 100% будни танго. Очаква Стефан Щайрев. Хубав ден!